без револвер. А с надежда, че своята революция ще променя поне себе си. Поета Димитър Аракиев от Клисура, а то е село край Търн, край Босилеград, е лекар по професия, живее в Словения, а пише хайку поезия. Ето две негови хайку стихотворения. Димитър Аракиев, заповядай. Сиво небе се оглежда в локвата, гълъб пие вода. Спрях разходката да не прекъсна вечерята на враните. Благодаря.